Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Днес в предаването ще говорим къде сме ние една година в COVID, какво ни чака, кои мерки проработиха и кои не и колко успешен се оказа българският модел за справяне с кризата. Имаме ли инвестиции и наистина ли се намираме в ранен етап на депресия? Но преди тази тема ще ви срещнем с един от най-успешните онлайн магазини у нас. Дейността на онлайн хипермаркет се увеличила 3 пъти по време на COVID. Разширението е огромно, но това, разбира се, не е минало без проблеми и предизвикателства. Следва разговор с Иван Александров, основател и собственик на eBag. Добър вечер! Добър вечер! Точно преди година каква вълна провокира COVID за вас и изобщо какво се случи дни след обявяването на извънредното положение? Нас извънредното положение ни хвана точно когато готвихме една експанзия и тъкмо бяхме разширили капацитетите ни. И всъщност в момента, в който обявиха извънредното положение, всичките капацитети, които бяхме предвидели за експанзията, буквално за няколко часа се запълниха. Съответно, преживяхме някои доста тежки моменти. Първо, платформата ни не беше готова за трафика, който дойде към нашия онлайн магазин. След това самите поръчки станаха прекалено големи, с прекалено много артикула, което допълнително ни затрудни. Успяхте ли да отговорите на първата вълна от голям интерес поръчки? Какво точно се случи с платформата ви? Може ли само да повторите, извинете, че... Мога ли само да ви помоля, да, чува се и да спрете звука от някъде странично, където се чува. Дали и какво точно се случи с платформата ви? Успяхте ли да отговорите на интереса към вас, на потребителите? Ами първите няколко седмици, първите десетина дни всъщност беше доста напрегнато, защото платформата първоначално не издържаше трафика, който идва. Впоследствие я стабилизирахме на някъде на третия, четвъртия ден. Но въпреки това капацитетите, които отваряхме, и то бяха стотици поръчки, буквално се изчерпваха за 60 до 90 секунди и то в 12 през нощта. Така че в първите 10-14 дни не успяхме да отговорим на самото търсене. Вече някъде след третата седмица, когато ние самите се бяхме стабилизирали, вече бяхме започнали да наемаме още хора, започнахме, нали, да работим по-нормално, но далеч от начина, по който работихме допреди това. А колко средно да поръчки? За следващия ден, което е нетипично за нашата услуга. Повечето поръчки, нали, ние ги изпълняваме в рамките на същия ден. Колко среднодневно са поръчките, които получавахте тогава? Колко са сега нараснали? Ами, значи, ние при... Общо взето сме пораснали горе-долу спрямо извънредното положение, когато стартира, между 4 и 5 пъти спрямо поръчките, които реализираме в момента. В момента, нали, сме доста по-подготвени за тази вълна, въпреки че пак имахме някои трудни моменти. Кое беше всъщност най-... нещо, което да ни изненадва. Кое беше най-слабото ви място? Най-слабото ви място? Моля? Най-слабото ви място кое беше? Ами, тук... Те бяха много тогава. Всъщност, нали, първо беше в нашата платформа, след това оправихме платформата, след това дойдоха проблеми вътре, чисто организационни. След това, нали, не ни достигаха хора, попълнихме склада, тогава започнаха да не ни достигат автомобили, решихме проблема с автомобилите, не ни достигаха куриери, така че винаги имаше нещо ново, което, нали, се случваше. И реално погледнато, ние тъкмо решаваме един казус за 1-2 дни, той се получава друг. Реално нямахме време да можем да погледнем цялата ситуация така отгоре, защото, нали, те следваха, смисъл, нещата се случваха много бързо. А кое беше най-трудното при наемането на хора? Всъщност, лесно ли се случи? Имаше ли кадри на пазара по това време? Колко наехте? Ами всъщност,
Тогава с наемането на хора беше... се случваха нещата доста лесно. Да кажем, че след първите 7 дни, в които, нали, хората бяха доста несигурни и се чудиха какво се случва и дали това няма да отмине за няколко дни, тогава в първите няколко дни, нали, на пандемията общо заето никой не отговаряше на обявите. След това изведнъж, нали, имаше един прилив от хора, главно които работят по заведенията. Всъщност това ни даде възможност да попълним екипа в склада доста по-бързо. Вече за куриерите там нещата стоят по малко по-различен начин. А колко хора успяхте да наемете за миналата година и продължавате ли да наемате? Значи ние миналата година я стартирахме с 100 и няколко човека, приключихме мея с около 350. Съответно тази година продължаваме да наемаме. В момента също имаме доста отворени позиции, както и в администрацията, така и, нали, основно е в логистиката. А през 2015 година, когато всъщност започвате, как стартирахте в резюме, въпреки че да, е трудно да се разкаже цялата история? А иначе, 2015 година стартирах в партньорство с търговска верига Фантастико, като тогава бяхме разделили нещата общо взето на две. Те отговаряха да направят пакетирането на продуктите и да ги приготвят. Ние трябваше да изготвим платформата, да организираме маркетинга, цялото клиентско обслужване и доставките. Още от самото начало бизнесът започна да расте, като всяка година растяхме общо взето с около 100%. Като някъде вече 2017 година за тях започна да става трудност да пакетират поръчките. Тогава аз предложих, нали, да поема и това нещо. 2018 лятото отворихме нашата складова база и всъщност няколко месеца по-късно се разделихме и всеки тръгна по своя път. А по линия на складовата база, както казахте, предполагам и тя се е разширила покрай по-големия интерес. Това ли е най-голямото предизвикателство, всъщност логистиката и складовата база във вашия бизнес? И смятате ли да разширявате още и към други градове? Ами всъщност най-голямото предизвикателство е да се построи самия процес, който да позволява реално в рамките на един ден да бъдат събрани и доставени 40 000 различни артикула. Ние на склад поддържаме на 12 000 различни артикула в различни температурни режими и всъщност получаваме поръчки, които трябва да съберем в рамките на 15 на минути, след това да се приготвят и да се предадат на нашите куриери, за да могат да стигнат до нашите клиенти в рамките на 3-4 часа. Всъщност на нас най-голямото ни предимство е това, че си разработваме сами софтуера и всъщност нашия софтуер управлява бизнеса и той е направен така, че да бъде максимално ефективен. Добре, много ви благодаря за това участие. Желая ви успех и да продължите и да се разширявате. Иван Александров в Бизнес БГ. И така, има добри, но има и лоши примери. Излизаме или потъваме повече в кризата. Преките чуждестранни инвестиции у нас са се свили драстично през януари с 70% на годишна база. Миналата година по същото време те са били над 108 милиона евро. Тази година в началото са едва 33 милиона. Износът и вносът намаляват също, каквато е тенденцията и в цяла Европа. Кой къде инвестира и беше ли България сред предпочитаните дестинации за инвеститорите, особено през кризисната 2020? Само до преди седмици данните на БНБ показваха, че преките инвестиции у нас са с около 50% по-малко от 2019, или това прави 577 милиона евро по-малко. Преди дни обаче предварителните данни на БНБ бяха коригирани и от Централната ни банка успокоиха, че има повишаване на инвестициите през миналата година и те са в размер на 2,1%.
1 милиарда евро. Най-важното обаче, разбира се, остава колко устойчиви са инвестициите и къде се правят. Тази година ще е лакмусът, който ще ни покаже колко трайна е тенденцията, ще дойдат ли още инвестиции. Защото да не пропускаме, че сделката за Volkswagen, например, не се случи у нас, както се надявахме. Тоест, разполагаме ли с онези фактори, които да не ни спират трайно и устойчиво да привличаме инвеститори, ако се абстрахираме от политиката. След малко следва разговор с икономиста професор Красимир Петров. Той е бил преподавател в Американския университет у нас, както и в редица други държави, сред които Съединените щати и Обединените арабски емирства. Но преди това към Благоевград, защото обратната страна на инвестициите са затворените бизнеси. Драстичен спад на оборотите за последната година регистрират ресторантьорите от Банско. Заради ограниченията и малкото клиенти, заведенията са намалили до минимум наетия персонал. От първото затваряне още така си казахме негласно, това ще продължи надолу. Ние сме се въоръжили с голямо търпение и си знаехме, че най-малко 3 години ще страдаме от този факт. Юлия Попова е собственик на една от най-старите и атрактивни механи в центъра на Банско. Преди пандемията от сутрин до вечер в заведението е имало клиенти. През последната година обаче ситуацията е коренно променена. За 2020 оборота ни е толкова, колкото е бил 3 месеца за 2019. Значи може да си представите какъв сериозен спад. Заради ограниченията, неколкократното затваряне на заведенията и падналите обороти, на Юлия се е наложило да освободи 80% от персонала си. Ние сме имали средно 10 работника, в момента имаме 2. Юлия е притеснена, че когато работата се нормализира, ще бъде изключително трудно да намери качествени кадри. Това ще е най-големия проблем от тук на там. И аз до някъде се радвам, че ние сме микропредприятие и сме семейна фирма. Така че доколкото може ще оцеляваме и ще се справяме някакси, макар за сметка на качеството, защото и ние сме хора и ние извършваме други дейности, които не са преки свързани с дейността. Ние трябва да ръководим и да менажираме, а не да сме вътре в процеса. Постоянната неяснота около отпуски, съкращения и назначаване на хора, както и многото документация, която е нужна при кандидатстване по мерките за подпомагане, са увеличили драстично и работата на счетоводителите на фирмата. Счетоводителите са тотално бъркани. Те не знаят въобще какви справки за какво къде дават, бързат в срокове. После ние, нали, тия срокове гледаме възможно така да ги, нали, да им ги съкратиме, като им подпомагаме по някакъв начин работата. В крайна сметка, какво се получава? Една бумага от такива документи, които са идентични за месеца, но те бавят, защото всеки един човек е една обработка, отнема време. За да успее да запази бизнеса си и част от хората си, собственичката на механата е кандидатствала за подпомагане по няколко мерки. Одобрена е по 2 от тях – заетост за теб и подкрепа за оборотен капитал. Какво предстои у нас? По-добра ли ще бъде 2021? Следва разговор с икономиста професор Красимир Петров. Добър вечер! Добър вечер! Българският модел за справяне с кризата работи ли, като гледаме числата за инвестициите, да речем? Значи, като за момента се справяме сравнително добре с кризата, но моята обща работна хипотеза е, че света в момента, може би от последната половина една година насам, навлиза в обща икономическа депресия. Официално Великобритания все пак регистрира минус 9% спад в брутния вътрешен продукт, който е рекорден за последните 300 години. Европейския съюз официално регистрира минус 7% спад, който е също съпоставимо с Великата депресия. При нас ситуацията е значително по-добре. Ние регистрирахме значително по-малък спад от минус 3 до минус 4%. И основната причина за това е огромното повишение на паричната маса. Паричната маса в началото на миналата година е била 62 милиарда лева и е скочила с колосалната сума от 22 милиарда до 84 милиарда лева. Да, от година на година парите и в обращение се увеличават с 10 и над 10%. Сигнал за какво е това? Значи това, че парите се увеличават, са няколко сигнала. Първият сигнал е, че имаме обща обесценка на валутата, т.е. валутата девалвира в абсолютно изражение.
Това е все едно да кажем, че имаме обща икономическа инфлация. Инфлацията е особено сериозна в хранителните продукти. Отделно инфлацията се вижда особено осезаемо в жилищния сектор. Изобщо хората харчат пари, т.е. имаме увеличение на паричната маса от 10%, докато и размерът на икономиката се е свила с 4%, и това означава, че имаме 15-20% инфлационен потенциал. Това не означава, че сега сме реализирали всичките 20%, сега може би сме реализирали 8-10-12% от тази инфлация и имаме заряд за увеличаваща се и ускоряваща се инфлация, която е всъщност и симптом на зараждаща се и развиваща се икономическа криза у нас в България. А през тази година каква инфлация долу-горе бихме могли да очакваме? През тази година не чух. Каква инфлация бихме могли да очакваме? През тази година можем да очакваме осезаемо ускоряване на инфлацията, задълбочаване на текущите проблеми, които имахме. Особено осезаемо ще стане прекратяването на кредитната ваканция в края на този месец, когато хората ще трябва да започнат реално да връщат парите на банките си. Това са 9 месеца, които дадоха отсрочка. Тоест, това бяха пари, които хората разполагаха да могат да харчат през тези месеци. Сега те няма да могат да разполагат с тези пари и съответно ще трябва да ги връщат. Това са пари, които няма да са вътре в икономиката и тези пари, които се връщат обратно в банките, доколкото банките не ги рециклират в нови кредити, ще означава свиване на икономиката. Ние в момента си купихме този изкуствен растеж, т.е. ние закрепихме икономиката да се свие на минус 4, примерно вместо минус 10 или минус 14, с около 10 милиарда, които държавата налява в икономиката. 4 милиарда наляхме през външен кредит, 2-3 милиарда вземахме допълнителни пари, въобще и 3 милиарда, които държавата отключи от фискалния резерв, т.е. държавата наля 10-12 милиарда, които закърпиха ситуацията, така че да не е трагична в рамките на минус 10%, а да е на минус 4, което да е по-безболезнено. В този смисъл мерките тогава успешни ли са, т.е. ефективни ли са, свършиха ли си работата, щом сме закърпили положението? Значи, мерките свършиха работата в смисъл, че мерките закърпиха положението. Тоест, положението щеше да бъде много по-тежко и много по-сериозно на макроикономическо равнище, тъй като хората нямаше да имат тези пари, които те потенциално да харчат. Това е от едната страна. Така че те закърпиха ситуацията на макроикономическо равнище, а в същото време те бяха и абсолютно спасение за хората, които бяха загубили работата си. За тях без тези пари би било една фискална или финансова катастрофа, така че за тях то е истинско спасение, но тази мярка, тя е временна мярка. Тя потушава проблема за 3, 6, 9 месеца. Тя просто не може да продължава вечно. И въпросът е след 1 април какво ще правим? Тоест, какви ресурси? Ще трябва ли да вземем нови външни кредити? Тоест, ние закърпихме сега ситуацията с нови пресни 20 милиарда лева. Това е по официални данни на БНБ за така наречено парично предлагане М1, пораснало от 62 на 84. И това сега за сега в условията на кризата потушава проблема. А от всичко това, облекчава. От всичко това, което казахте, излиза ли така, че прогнозите, че в средата на 2022 ние ще започнем да излизаме от рецесията, от кризата? Не, по-скоро обратното. Ние не затънахме дълбоко, ние затънахме малко по-плитко и моята прогноза е, че от тук нататък затъването ще ускорява и ще продължава да се свива икономиката. Кризата ще задълбочава, освен ако тази година, 2021, не извадим нови 20 или нови 30 милиарда лева, които да инжектираме в икономиката
и които да раздвижат, т.е. хората да се окажат с много пари и да се чудат къде да ги харчат и за какво. Т.е. трябва всеки път да се вади все по-голяма сума, за да се получава същият ефект, което е вече под въпрос. Ще можем ли да извадим нови 25 милиарда е под въпрос. Благодаря ви, професор Петров, за това включване в предаването. Със сигурност ще имаме поводи и за следващи такива включвания. Благодаря ви и аз. COVID открои няколко тенденции. Една от тях се потвърди миналото лято, когато излязоха проучвания как 74% от хората предпочитат смесен модел на работа. Малко в офиса и малко в къщи, но нито едното за постоянно. Хората все повече приоритизират контрола върху личното си време. Изследване на водещата компания в подбор на кадри Adecco показва, че напоследък компаниите са по-склонни да експериментират. Microsoft и Япония, например, премахна единият работен ден от седмицата пробно и резултатите са повишена производителност с 40%. Друго проучване сред 8000 компании по света посочва, че за изминалата кризис на 2020 производителността е скочила с 31%, което кара работодателите още повече да се замислят как да направят гъвкав графика на своите служители. Разбира се, не може да не споменем и скорошния пример на Испания за въвеждането на 4-дневна работна седмица и какъв ще бъде резултата от този експеримент ще видим. Предстои да видим. Тези международни тенденции дали успяха да дадат отражение у нас, дали работодателите също са толкова гъвкави да мислят за по-гъвкаво работно време. Сега предстои да разговаряме с Милен Великов. Добър вечер. Добър вечер. Експерт в човешките ресурси. По-гъвкави ли са работодателите в България заради кризата, ако оставим на страни IT сектора, разбира се? Работодателите са доста по-гъвкави от преди 10 години, но не е достатъчно гъвкави, за да можем да кажем, че това е някаква общо валидна тенденция, която се наблюдава в цяла България или във всички браншове. Да, права сте, IT сектора е нещото и бранша, заедно с аутсорсинга, което до голяма степен предопределя тази гъвкавост, а другите копират от нея, доколкото им позволяват бизнес моделите и съответно локалното мислене, бранша, нивото на компанията, стратегиите. Но не виждаме и много фирми, които така да разчупят по-консервативното мислене и да речем да минат и те на, да речем, на 4-дневна работна седмица или пък да въведат по-кратък съответно работен ден. Въпреки, че заради COVID това се вижда, нали? Вижда заради се, home office-а. Няма официален 4-дневен работна седмица, но аз съм чувал за компании, които лятото работят на 4 дена и половина. Някъде работят половината от седмицата в офиса, другата половина са home office. Така че класическия модел на 4-дневна работна седмица няма в България. И слава Богу, защото аз лично не съм привърженик на това държавата да задължава компаниите определено нещо, а по-скоро съм за малко по-гъвкавия подход. Всяка една компания спрямо бранша, големината, стратегията сама да определя продължителността на седмицата, стига това да кореспондира с кодекса на труда. COVID, каква друга тенденция така провокира? Дали повече хората не се фокусирахме върху личното си време, върху тази гъвкавост, заради което вече заплащането не ни е водещо при избора на работа? Така ли? Или... Знаете ли, по мое наблюдение, понеже аз също правя изследвания, собствени такива, заплащането е важно дотолкова, доколкото е в топ-3 на приоритетите на хората, но по-скоро заплащането не като негов обема, по-скоро като справедливост на заплащането, логика, правила, как се формира една заплата, защо аз трябва да получавам толкова, моят колега, който е по-млад или малко по-стар, трябва да получава повече или по-малко. Заплащането дотолкова е важно за хората. Иначе това, което вие ме питате, различни хора, в зависимост от позициите, предпочитат различни неща. Да, кога, например, човек е най-склонен да си смени работното място? Когато му дават повече пари или когато му дават повече свобода да прави това, което иска да прави? Последното изследване, което върви в момента, което правя, около 610 човека се включили в него, хората са склонни да сменят своето работно място или при по-висока позиция, която върви с по-висока заплата, или когато видят сами за себе си, че могат да се развиват или да научат нещо ново. Това са им основните аргументи и мотиви спрямо данните, които имам към днешна дата. А трябва ли според вас, ако дадена фирма реши да намали работното време, правя пак препратка с Испания, да се намали заплащането? Ако питате работодателите, трябва. Ако питате работниците, не трябва. А логиката е следната. Ако си постигаме целите,
и това, което по някакъв начин удовлетворява работодателя, дали ще го правим за 4 дни или за 5 дни, ефектът е постигнат. Има и нещо друго. Преди да отговорим на този въпрос, нека си зададем и другия въпрос. Склонни ли сме да получаваме толкова, но за 6-дневна работна седмица? Да, склонни ли сме, наистина. Биха ли работили хората наистина повече за същото заплащане? Съмнявам се. Колко са по ваши наблюдения и от изследванията, които правите и наблюденията върху пазара на труда, които имате? Каква част от фирмите сега и заради COVID разкриват нови работни места? Със сигурност са по-малка част от това, което бяха преди кризата, но се наблюдават такива фирми и те са с фокус потребителско поведение, с фокус обслужване, с фокус бързооборотни стоки. Аз мисля, че засегнахме един от примерите по-рано в предаването ви. Там чухме, че ръстовете и скоковете са близо 2-3-4 пъти. Така че има фирми, има организации, които продължават да наемат хора и отлива от едни браншове, както ресторантьорство и хотелиерство, се прехвърля някъде другаде. Къде най-често, всъщност, да речем от ресторантьорство и заведенията, къде най-често тези хора всъщност преливат? В зависимост от интересите на самия човек. Аз съм наблюдавал хора, които от ресторантьорството отиват в търговията, други отиват в IT сферата, на малко по-низките, по-входящите нива. Трети са или в складове, транспорт, логистика, в подобен тип браншове. Това постоянно, не постоянно, но сравнително зачастило отваряне и затваряне на икономиката, колко затрудни или всъщност облекчи наемането на хора? Облекчи едни, затрудни други. Ресторантьорство и хотелиерство със сигурност ги затрудни и аз наистина съжалявам, защото имам немалко познати в тази сфера. Самият аз имам и опит преди това в тази сфера. На тези хора наистина им е най-тежко и искрено се надявам след третата вълна да няма четвърта или пета, да можем чисто солидарно да подходим спрямо тези браншове, да ги възстановим по-бързо. Но иначе на отговора на въпроса ви, да, там, където има отлив на кадри, тези кадри за кратко стоят в къщи или докато могат да си го позволят. След това има други компании, браншове, които търсят и тези хора бързо си намират работа, за щастие пък на другите, които търсят. Така че това са естествени цикли, които един печели, друг губи. Да, да, но пък и нивото на безработица все още показва, че да, може би хората не си намират чак толкова бързо работа. Знаете ли, за да си намериш работа, трябва да има и работодател, който да търси служители. Така е, той е взаимен процес. Благодаря ви за това участие в предаването. Вашите коментари, мисли, критики, както винаги, може да оставяте на нашата Facebook страница. Следващата сряда няма да има предаване заради квалификации за световното първенство, така че с вас ще се видим след изборите. Спокойна вечер!